в една държава, която можем да кажем, че има ефективна политика по отношение на наркотиците, защото никоя държава не се е справила, няма държава, в която никой не употребява. За да кажа, че има ефективна политика, тези четири стълба следват да имат горе-долу еднакво финансиране за дейностите си, еднакъв капацитет на системите да работят, еднакво подготвени хора и супервизия на хората, които работят вътре. В България за първите три се дават около 50 милиона, а за последното, за преследването, около 500 милиона. Така че дори само през финансовото гледне човек, къде се фокусираме, се вижда, че всъщност ние се отнасяме с тази тема така, както сме се отнасяли преди 50-60 години към нея, и е очевидно, че този подход не работи. Пак казвам, защото все повече хора, и нали, ние го държим като някакво табу, което не говорим за това, не водим спокоен, смислен, професионален разговор, слагаме стигма върху хората, които употребяват, и плашим децата, защото само един пример. Когато една психоложка отиде в училище на 10-ти клас и казва, примерно, че ползват наркотици, ще умрат тези деца. Те ползват и не умират. Естествено, че за тях това е смешно.